Това е истинска история. Тиха жилищна сграда в Осло, Норвегия. В началото нищо не изглеждало необичайно. Хората минавали покрай сградата всеки ден. Светлините се включвали и изключвали в прозорците. Животът си вървял нормално около нея. Но един ден съседите започнали да забелязват нещо странно. Миризма. Първоначално била слаба, лесна за игнориране. Но седмица след седмица миризмата ставала все по-силна. Накрая някой се обадил в полицията. 2 полицаи пристигнали и тръгнали по тесния тъмен коридор на сградата. Миризмата тук била по-силна. Те я последвали, докато не спрели пред една единствена врата на апартамент. Вратата била затворена от години. Никакви звуци отвътре, никакво движение. Само тишина. Полицаите почукали. Нямало отговор. Почукали отново. Пак нищо. Затова разбили вратата. Прах изпълнил въздуха, докато тя бавно се отваряла със скърцане. Апартаментът изглеждал, сякаш времето е спряло. Стари вестници покривали масата. Прах се бил натрупал върху мебелите. Пердетата все още били спуснати. И тогава го видели. Мъж седнал на дивана, с лице към стар телевизор. Изглеждало, сякаш просто е заспал. Но не бил. Мъжът бил мъртъв. Разследващите скоро осъзнали нещо ужасяващо. Той не бил починал наскоро. Бил седял там почти 9 години. 9 години в средата на оживен град. Сметките му се плащали автоматично от банковата му сметка. Съседите предположили, че се е изнесъл. И животът отвън продължил както обикновенно. Докато един ден тишината най-накрая не свършила. Един човек бил изчезнал, без никога да напусне дома си.